Да, може би за той. Може би за той. Нищо, нищо. Това е да оре. Има отзад, ама по-такова. А пък е това, виж, това пък още повече за по-дълбока, за по-широки. А това, тук не знам, това за какво служи. Да, за какво се върти така, нещо се върти. Ножовете му остават. Ага. Да. Да реже, да. А ето това е на прадядо ти, дето се такова царевица. Е тая машина. Тя е с мотор. Е тук и оттам излиза, слагат се отгоре. Ами тя работи, тя е работеща, обаче не, нали, боя няма. Той не се използва, защото... Ами не, сега не се използва, защото едно време преди се използва сега. И слагаш отгоре и става царевицата, се обелва, отронва. Е там има и същата машина за слънчоглед. Да пада от питите, да сваля слънчогледа, е там вътре в това. Виж каква е голяма гума от трактора. Но те толкова са големи. Колко тебе тая гума от трактора. И гумата на трактора е такава. Е тук още машини. В другия двор. Е тук още една машина. Това е пак за оране. Я да видим другия двор. Тук ги е паркирал обратно. Ой, чакай, че да отворя тази вратница. Така скръца. Айде да влезем. То наобратно се отваря вратата, но нищо. Е, това е за да товариш. Не, то няма кокошките. Кокошките. А това пък за какво е? То не е използвано сигурно. Но за какво ли може да е това? Не знам. С тези барабани. И това също. Това е може би да прави бали. Това е машина да балира, да прави тези квадратните от сеното, да прави тези квадратните и оттам ги изкарва. Дето се казват бали. А ето това. Това не знам за какво е пак. И онази там. За какво служи? Както другото, само че по-голямо. Да. Това е. И ето тук ремаркетата за тракторите. И ето там още един трактор, дето да бута някакви неща напред. Ето оранжерията. И ето го един модерен малък трактор. С кормило. Да, той е като онуй, само че е правено, нали, преправено е, премонтирано е. Е като онуй същото, обаче му кормило, седалка. Допълнително е направено да е малък като... Ето. Кучето пазач. Ето това е пак, да. Ето това е пак за царевица, машина. Горе слага царевицата. Ето това е за слънчоглед, дето кокошката е там стои и носи това. Се слага отгоре слънчоглед и излиза, долу излиза слънчогледа. Питата, т.е. слънчоглед излиза, слага се горе питата и излиза слънчоглед.
Ето го пазача. Нощния пазач на двора. И кокошките. Ето тук е кладенеца за вода. Герана. Само че сега е с мотор. Няма кофа. Не, тя гони кокошките. Зато и. Не ги прави нищо, ама ги гони. Гони ги и ги плаши. Ето ги кокошките. Тя ще те дръпне и ще се събори. Ще дръпне и ще се събори. Ето тук малко интересни птици. Най-различни. Там. И кравите на водопой. А ето това е снегорина, която се тегли от кон. Ето се стои. Той са дъските, с които се събира снега. Пред се впрега коня и отзад се държи и така се събира снега. Ето това е пак една машина за, как се казва, фураж някакъв. Дето, а ето там тези квадратчета носят кокошките. Ето ги кравите тук. Ето ги козичките с малките козленца. Дето се играят, те са на около 10 на дни тези козленца. На една-две седмици. Ето го и другото важно нещо. Казана за ракия. Ето тук се прави домашна ракия, уиски. Това е работилницата. На най-различни методи.
Ето това е крачна шевна машина. Ето тук се върти. Върти мотора и работи машината. Ето това е каменната воденица на прадядо ми. Сега е на ток. Тя не работи от отдавна на мотор. Обаче в миналото на нея се е меляло жито, царевица, чемик. И той нещо се е въртяло с магари или ков. Този ремък се върти, камъка се смъква по-ниско, според големината на семената. Отгоре се сипват и там излиза. Ето с тая се настройва камъка, колко височината на камъка. И тъй. Ето тук влиза. Сега е цялата в паежини. И от другата страна излиза вече брашно. Преди 100-200 години са се използвали такива мелници. Тая мелница е да се управлява от кон или магари или вол. Един красив фазан. Идол. Ето го там и пълна. С пълнката. И ето там женските фазани. Гълъбите. Горголиците. Станало е като за снимка. Това са гъски и патици. Завой кръгче. По-голям завой, по-голям да направиш кръг. По-голям завой. Дай, завивай. Браво. Така. Давай. Айде от тук по пътя. Сега как се спира? Пускаш газта и спира. Това колко лесно. Газ и спирачка.